Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как да приготвите чия пудинг с тиква. За рецептата ще ни е необходимо агаве, кленов сироп или мед, чия, конопено семе, ленено семе, орехи за поръсване, канела, куркума, карамфил и черен пипер, соево мляко и тиква. Ще съчетаем вкусното с полезното в този десерт заради голямото съдържание на омега-3 масни киселини, съдържащи се в семената, и множеството витамини в тиквата. Започваме с нарязването, обелването и почистването на тиквата. След като сме готови, нареждаме парчетата в тава, покриваме с хартия за печене и добавяме няколко лъжици вода. Пъхаме във фурната на 180 градуса за около 45 минути. Проверяваме с видица, ако парченцата са омекнали, значи тиквата е готова. Приготвяме си 3 парченца или около 300 грама от изстиналата вече тиква. Намачкваме ги добре, след което добавяме добре измитата чия и конопено семе. Следват леденото семе и подправките. Разбъркваме и добавяме част от млякото. Следва подсладителя, като ако прецените, може да използвате кленов сироп или мед. Добавяме още малко от тиквата и остатъка от млякото. Опитайте и ако е необходимо, добавете още сладост или още от тиквата. Остава да разпределим сместа равномерно в 2 чаши и да поръсим отгоре с натрошени орехи. Добавяме финални щрихи и сме готови. Очаквайте скоро продължението на това видео, в което ще зарадваме любителите на кето десертите. Така изглежда нашия чия пудинг в завършен вид. Виждате сами колко апетитен и гъст е станал. За съжаление, трябва да сложим край на видеото, тъй като моята половинка няма търпение да го опита. Това е всичко от мен, приятели. Ще се видим в следващото видео. А до тогава помнете, човек е това, което мисли, прави и яде. До нови срещи!